Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Таня Михайлова Драгиева. От Българене си? От Българене. Какви проблеми имаш ти? И миналата година бях идвала мигрена. Главоболие силно? Да, силно главоболие. Преди това бях ходила на невролог, на доктор и не можаха да ме излекуват хапчетата. Това, което ми додавах и си го налагах на главата, ми помогна. Има ли главоболие? Не, от тогава няма главоболие. Чувстваш се добре? Чувствам се добре и билки си бях вземал за черния дроб. След изпиването ми се очисти лицето на кожата, обаче не ги повторих. Не ги повтори, да. Да, сега вече ще си ги взема. Друг човек си водила? Да, моя баща водих. Той с много болести по него. И кръст, в болки в кръста и намествах ти му рамото. Веднага получи облегчение от шипови. Намествах ти му и шиповите тук на... Шиповите лекарите ми кажат, че не са лекуват. Да, да, наместих ти му ги и веднага получи облегчение в колата, когато се прибирах ми. Отделно за нервите, за... За простатата, простатата да. Пи. Как и се чувстваш? Много доволен. Много доволен. И сега ще му вземем пак и на него. Добре, много ти благодаря. Благодаря и аз.